Господи, ние вярваме, че Словото да Ти не може да се върне празно и то достига точно и там, за където го изпращаш. Моля се, те ли, които слушат това послание, да бъдат докоснати от Твоята сила, нека Святия Дух попадне там, нека това семенце попадне сърцата им, и Словото ти да не се върне празно. Ние се молим за промяна, ние се молим за съживление, ние се молим за обновление на всеки един, който гледа това предаване в името на Исус. Амин и амин. Има някои невероятни видения в Библията, пророчества, знаете, които рисуват пророчески картини, особено в Стария завет, бих ги нарекал знакови, нали? тези старовремени пророци са били използвани от Господа. Бог им е дал картина за онази реалност и то не без цел. Искал е да ги използва за промяна. Сигурно сте чели тези пророчески книги на Еремия, Плач Еремиев, Езекил, пък и другите пророци, Исая, Всички те с болка за народа си, за нацията си. Стояки пред Господа пренасят молитви и са в очакване кога Бог ще се върне там и отново ще започне да благославя народа си. Помни ли са великите времена, когато Давид е управлявал и когато нацията е била изчалва в Божията ръка и благословение, но видяли са и опадъка, и трагедията на отстъплението и затова са копнели за този момент да видят как Бог отново се връща и всичко се е възстановява. Така че Езекил, неговото пророчество е свързано точно с това. Това си го прочитате малко повече стихови са. Но вярвам ще, на, ще бъде за насърчение на всички ни. Пък и не само за насърчение, нека Святия е Дух да ни проговори, да ни предизвика, както Бог предизвика тогава пророка. Езекил 37 глава 1 до 14 стих. Господната ръка биде върху мене и ме извери, чрез Господния Дух и ме постави сред поле, което беше пълно с кости и ме край тях, наоколо и ето имаше твърде много по отвореното поле, и ето бяха твърде сухи. И рече ме, сини човешки, могат ли да оживеят тия кости? И отговоря, Господи, Йова, ти знаеш, пак ми рече, пророкуй на тия кости и рече сухи кости, слушайте Господното Слово. Така казва Господ Йова, на тия коси, ето ще направя да влезе във вас дух, та ще оживеете, ще туре и жили върху вас, ще ви облека с меса, ще покрия с кожа и като туре дух, от вас ще оживеете и ще познаете, че аз съм Господ. И тъй пророкувах, както ме бе заповядан и като пророкувах, започна да гърми ето трус и косите се събираха коса с коста си и като погледнах, ето жили и меса, израснаха по тях, кожа ги покри отгоре. Дух, обаче нямаше в тях. Тогава ме рече пророкувай за духа, прокои сине човешки и рече на духа, така каза Господ Йова, дойди дух от четирите, вътре и, и духни върху тия убити, за да оживеят. Пророкувах проче, както ми заповяда духа, влезе в тях и те оживяха и изправиха се на нозете си, една твърде голяма войска. Тогава ме рече сине човешки, тия кости за целият Израелев дом. Ето те казват, косите не изсъхнаха, надеждата не се изгуби, ние сме загинали. Затова пророкуя речима речиме, така казва Господ Йова, ето люди мои, ще отворя гробовите ви и като ви изведа из гробовите ви, ще ви заведа в Израилята земя и ще познаете люди мои, че аз съм Господ, който отваря гробовите ви и ви извежда из гробовите. И като туря духа си във вас, ще оживеете, ще ви поставя вашата земя, и ще познаете, че аз, Господ, изговорих това и го извърших, казва Господ. Амин. Когато си спомня това видение. Пророка е представител на Бог там сред тези пленници. И Словото Божие ни каза, че когато дори Господната ръка върху нас, ние започваме да виждаме истинската картина на реалността, не тази, която виждат физическите ни очи, на истинската реалност, в която живееме. Така че това, което виждаме, може да изглежда прекрасно, но зад него растат да тези мъртвешки кости. И цялата картина да бъде ужасна. Нали? Това е един вид зрителна измама, с която врага често пъти скрива истината от нас. Но когато дори Господната ръка ни отрезвяваме и започваме да виждаме нещата, които Бог вижда. Знаете, че Бог не прави нищо без някаква цел. Нали? Той не го прави просто и така. Да види пророка или да го впечатли, или да впечатли хората. Всичко, което Бог прави, Той го прави с цел. Амин. И когато ние попаднем подобна ситуация и Бог отвори очите ни не, или Неговата ръка бъде върху нас, той го прави с цел да ни провокира или предизвика за какво ми да променим тая ситуация, амин. Така че тази сутра говоря за някои от вас, които са в подобно положение или около вас е точно тази долина от мъртвешки кости. И тази обстановка в която живеете прилича точно на, на това, за което пише пророк Езекиил и ако Бог ви отваря очите, той го отваря с цел да промениме ситуацията. И то няма да стане от никъде други, освен от нас, чрез нас. Амин. Слава на Неговото име. Сега, първото значение на това видение е за Израел. И той го каза съвсем конкретно, тук е съвсем ясно. Нали? Бог ще ги съживи. Пророк Езекил е един от пленниците, които са били заведени от Идея от Ерусалим в Вавилон, пророческо домослужение някъде 590-570 година преди Христос, нали? говорим назад, той живее сред тези пленници около реката Ховар, това е написано в книгата, и там ги там пророкува или там ги наставлява, говори неща, които Бог иска да чуят. И това, което ни представя в това пророчество е физическото възстановяване на Израел или възстановяването на нацията, връщането в земята им, физическото. Но както видяхме, той не стига само до тук да върне хората там. Той прокои за духа да дойде върху тях или Словото Божие не говори за духовно възстановяване на Божия народ. Първо, това се е случило 70 години, а, когато е изминали 70 години от плена, те се връщат на няколко пъти, населяват земята и много от нещата се изпълняват, нацията започва да се възстановява, но истинското изпълнение това просто ще бъде в последното време, като целият народ се връща земята, вие виждате, сега нещата са. Почти изпълнени в този смисъл, че физически те вече се върнаха в земята си. Можеш да си представиш, 10 милиона хора са близо там. Когато почнах да се интересувам от тези неща, бяха 2-3 милиона. Сега са 10 и продължават да се връщат в нацията. Но това не е всичко. Един ден ще дори. Духовно възстановяване на нацията. Духовно възстановяване означава взаимоотношението с Бог, което е било прекъснато да бъде отново възстановено. Това не е само за тях. За всеки човек духовно възстановяване означава точно това. Възстановяване, взаимоотношенията с Господа. Или в пълнота, това, което вижда пророк Езекил, ще се е изпълни в края на времето. Ще ви проща, какво пише Павел за това. Римляни 11 глава, 15 стих. Защото ако тяхното отхвърляне значи премирение на света, какво ще бъде приемането им, ако не оживяване от мъртвите? Амин. Осо Павел говори точно за този край, когато те ще бъдат прети отново от Бог, ще бъдат възстановени и тогава ще дойде този велик момент на възкресението на мъртвите. Виж, това видение е свързано с цялата човешка история, включително и с църквата. Пророческо видение. Какво е второто значение? Нали, винаги има буквално значение, което се отнася за реалността тогава, за, за хората, които тогава са живяли. Първо стига до да тях, обаче след това то има <сила>, сила или значение за всички, които ще живеят след това. Така е с много библейски пророчества. Какво е значението на това просто за всеки един от нас, нали? Как ще променим или как да променим тази жестока реалност, бих казал, в която съществуваме? Това е целта на това видение. И другото, което е изключително важно. Словото и духа имат животворна сила. Амин. Словото и духа имат животворна сила. Защото те съществуват и двете в това видение. Така, <към> нега започнем сега с а, тази картина. Божията ръка беше над него и той го заведе на това поле пълно с кости. <към> и пророка беше отчуден от мъртвилото, което видя там. Нали, това е много пъти е картина на живота ни или на това, което се случва около нас. Ужасното е, когато сме примирени с тези неща и си казваме, какво да правим? Живеем в такъв свят, нали? Живеем сред такива хора. Какво бихме могли да направили? И дяволът каза, да, ти особено нищо не можеш да направиш. Защото си сам. Както е на времето. Или каза, Господи, само аз съм останал. И тази е Езавел прави каквото си иска. И, и страната е потънала в идолопоклонство. И Бог му казва, чакай, чакай, не си сам. Нали? Има още други които съм си западал, които не са преклонили коляна пред вала и те не са един, два, те са хиляди. Така че премирението е дялско оръжие. И ние, като Божи хора, сме съветвани от Божието Слово, насърчавани от Божието Слово и Христос го е казал много пъти. Ние ни трябва да считаме нещо за окончателно и нещата вече за разрешение. Край, това е ситуацията. Божията ръка е над нас, очите не се отварят и Бог иска да се фокусираме върху тая реалност и да започнем да я променяме. Иначе има ли смисъл от всички тези неща? В ефициалния втора глава проистих, стих, словото казва така Съживи вас, които когато бяхте мъртви чрез вашите престъпления и грехове. Това е същото, за което говори пророк Езекил. И Бог разве се прави нещата чрез хора. Амин. Не може Бог да извика и, и, само с една дума това поле да бъде възстановено и тези кости да се съединят и тези хора да се съживят. Да. А Бог може да го направи, само че той извика там порока и каза, не ти ще го направиш. Ти ще говориш, ти ще вършиш всичко това. Така че Божието намерение е винаги свързано с хората. Затова не е създал, за да бъдем заедно с Него. Вижте, Павел използва тая дума. Ние сме съработници с Христос, нали? Съработници на тази нива. Бог има друго намерение за тази реалност. Амин. И вие човечката история е изпълнена с такива събития, когато Бог променя нещата чрез отделни личности, разбрали дълбоко в себе си, че са призвани там, за да вършат Божията воля, да оперират с Неговия дух, да действат с Неговото слово, да прокламират истината за освобождението. И когато Бог ни обръща внимание на нещо, Той има цел с това, нали? За да ни направи съпричастни на всичко, което ще става в книгата Бетея в, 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 Стария Завет, когато Авраам се раздели с Лот, и е тръгна своето пътуване към Содом, Бог каза на Авраам, ела сега ти тук <laughs> и огледай тая земя. И то огледа земята и там почти нямаше нищо. Нямаше хора. И Бог му каза, виж тази земя ще се насели с твоето потомство. Един ден, те ще се появят тук и ще бъдат толкова много, колкото са песъчинките по, по, брега на морето. Бог му говори за тези неща. И този патриарх на вярата от начало може би имал някакви съмнения, но постепенно започне да разбира, че Бог има план с неговия живот. И така се появи Исак и нещата, нали знаете, до ден днешен, се развиват точно в тази посока. Така че Бог работи с живи хора, а не с скелети. И, и за, да, за Боже да върши нещо с нас, трябва да ни съживи първо и тогава да ни използва. Амин. Това не е толкова трудно, това не е, кой знае какъв проблем, ако човек има желание и търси Бог, Бог наистина ще го използва. И така, Бог постави пророка там където имаше нужда живота да бъде донесен. Всъщност, старозаветните пророци, когато са предали Божието Слово, винаги са го предали с тази цел хората да живеят, а не да умират. Нали? Бог каза ще така, избери доброто на Израил, избери доброто, избери живота, а не избери смъртта. И тези пророци са свидетелствали точно в този смисъл. Но в заветно време Божията ръка винаги не поставя там, където има нужда от живот. И ако се задаваш въпроса, защо съм тук, може би това е най-точният отговор. Ти си тук или ти си на това време, на това място, защото там, където си, има нужда да бъде донесен Божия живот. Амин. Там, където си, има нужда да бъде донесен Божия живот. Кой ще го донесе? Бог няма да изпрати Архангела Михаил да дойде тук, си сваря меч и да заповяда на хората, живейте, той ще изпрати някой, който има свидетелство за това, кой е живе Господ. Какво означава спасение, изкупление, промяна. Така че там ни е изпратил Господ. Спомнете си как Мардухей зададе този въпрос на Истир. Кой знае дали не си дошла тук за време като това? Така че всеки път, Господи, не мога да разбира какво правя тук и защо съм тук. <съм> Няма предвид в църквата. Имам предвид там, където живееш, там, където работиш. И така, Бог ти е завел там, за да извършиш Неговата воля. Вижте какво пише в Псалом 8.4, 5.6. Блажени уния човеци, чието сила е в тебе, в чието сърце са пътищата към твоя дом. И сега, минаващи през долината на плача, те я обръщат на място на извори. И есене да е покрива благословение. Минаващи през долината на плача, те превръщат в място на извори. Ужасно е, когато Божи хора минават през долината на благословението или място на извори и го обръщат на долина на плача. Нали? Защо? Защото се срещу Божите заповеди, закони и Божията свята воля. Но Господ истинските му истинските му посланици или онези човеци, които имат силата му в себе си ще превръщат всяка долина на плача в място на извори. Слава на Господ! Помисли само за миг за Твоята долина на плача, там където си и там където живееш. Може ли да я превърнеш в място на извори и всичко да стане различно? Да, може, защото силата на Господа е в Тебе. Амин, превърни тази долина на плач в място на благословение. Това не е Твоя е работа. Бог, разбира се, ще използва и това винаги ще бъде за знамение на Неговата слава. Бог започва винаги с нас, нали? Първо взе Изекил, завери го там и започна да му задава въпроси. Първо му каза, виж ситуацията пророка видя ситуацията, беше нещо ужасно. Нека си представят за миг тази долина. изпълнена с мъртвешки кости. <рък> Какво представлява това, нали? Една безкрайна гробница и тези скелети там на търкалени. И казва, те, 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 даже бяха твърде сухи, което означава много, много отдална всичко е свършило с тях. И Бог първо му, му показа състоянието, нали? С други думи, показвам делата на дявола. И това е винаги на всякаре по този начин. Делата на дявола. Нека не забравяме, какво пише Йоан. Човешкият син доре за това да се сипе делата на дявола. И, и, Бог му показва тези неща с някаква цел. И след това използва тази дума. Сине човешки. Сине човешки. Вярваш ли, че може да стане това чудо? Може ли нещо да се промени? И пророка, нали, толкова, токва впечатлен от всичко, каза, да, Господи, ти знаеш, знаеш какво да стане и знаеш как да стане. Все едно Бог му задава просто, ще оставиш ли не така нещата или искаш да бъдеш инструмента на промяната тук, ще съгласиш ли с мене, че тук трябва да доли живота, ще положиш ли усилия, ще направиш ли това, което ти казвам, за да могат тези кости да се съединят една с друга. И така пророкове започва да придобива друг начин на мислене, друго мислене. Какво прави? Съгласява се с Божието намерение. Амин, това е често пъти и е, нашият избор да съгласим с Божието намерение, с думите на тази свята книга, Библията, с неговото слово и с тази реалност. И разбира се, компромисният вариант да направим някаква смесица от двете неща. И тогава. Нищо не работи. Причи пише, че една лъжица катран разваля цяло буре мед, така че не можем да използваме и двете неща. Бог иска и цяло, напълно да се съгласим с Него. В Иоанн 7 глава, 38 и 39 стих, Христос говори за нещо подобно. Нали? А ако някой вярва в мене, реки от жива вода ще потекат от отробата му, както рече Писанието. И това каза за духа, който вярващите в него щяха да приемат. Когато реките от жива вода потичат от тебе, те не ползват тебе, те ползват тези, които са около тебе. И се случва същото знамение, същото чуро, същото благословение, както тук в видението на пророк Езекиил, изцеляват земята. Самото присъствие на Божия лица, където и е да е носи благословение. Защо? Защо? Защото реката от жива вода тече от тебе. И тук не става въпрос за само супер избрани свети или някои управляеми хора. Тук става въпрос за, за всеки. Защо Исус казва, ако някой, ако който и да е, вярва в мене, реки от жива вода ще потикат от отровата му. Амин. Как става възстановяването? Тук са две прости неща. Бог му каза първо, говори. Говори какво? Слово. Говори това, което аз ти казвам. Как става възстановяването? Няма някаква химия, заклинане или какво, каквото и е да е, Бог му каза, говори Слово. Защо? Защото Словото има сила. Амин. че да четеш Библията от самото битие, от самото начало. Бог говори думи и те се изпълняват. И това е начина, с който Бог действа по-нататък. Това е Слово, което Той произнася, Той го слага в устата на своите лица, те да произнасят тези думи. Говори Слово и то се изпълнява. Амин. Затова Божието Слово е живо и дятелно и има мощна сила. И Пророкът започна да говори на тези кости. Дори един момент. Започна да става нещо и Бог му казва, продължава и да им говори, защото, защото всичко трябва да стигне до края. Говори това слово. Тази Библия е изпълнена с чудеса, станали следствие на това, че някой е проповядвал Божието слово. Филип влезе в Самара и проповядваше Божието слово и хората започнаха да се спасяват, да се изцеляват, да се освобождават. Настана голяма радост в онзи град, нещо невиждано до този момент, защото само един човек отиде там. И говореше Словото на Господа. Да, да четеме Диана на апостолите. Това е книга, която е изпълнена точно с такива знамения. Някой е дързостен и смел да проповядва Словото Божие и тогава става промяната. Да говори думите на Господа. Аз нямам предвид само някаква публична проповед, нали? Това е нещо невероятно. Думите на Бога, Словото му променя. В Диана 19 глава ние четем и за апостол Павел, който отиде в Ефес и видя 12 човека там, които му изгледаха твърде съмнителни, защото бяха повярвали, а бяха само 12 и нямаха като чили е никаква сила, нали? кога вие си спомняте историята. Тогава той положи ръце върху тях. Първо ги попита, чакай, вие прехтели святят дух, като повярвахте. Те казаха, даже не сме чули. И тогава Павел разбра къде е проблема, нали? Тогава положи ръце върху тях, те се изпълниха с Святия Дух. И Словото Божие каза, изпълняха се със Святия Дух, започнаха да говорят чужди езици. И тогава Павел ги взе и тире се стягва в синагогата. И той там проповядваше, започна да говори. Тогава всички онези евреи го изгонеха от там, не се съгласиха за нищо. И Павел си каза, вероятно, аз изпълнях дълга си към моя народ. От тук нататък се отдели в училището на някой си тиран. Сега, защо казвам тази история? Защото това е едно от най-големите знамения, което става тук в, в Диане на апостолите. Не, не говорим за възкресение на мъртви или нещо такова. Словото казва така. Павел отиде в от това очище на тирана и заедно с тези ученици започне да получава какво? Словото Божие. Словото Божие. Не нещо друго. И Библията казва, за две години всички, които бяха в Азия, чуха Господното учение. Амен. Може ли да си представим какво означава това? Две години служение, как се разпространя то като лавина. Азия е, ако трябва да го кажем с две думи, просто днескашната е територия на Турция, нали, тая провинция на Рим, римска провинция, наречена Азия. За две години те проповядаха Словото и Бог имаше грижите как това Слово да се разпространява. И цяла Азия чу Господнето учение. Така че Словото има невероятна сила. И тази сила не се измерва само с спасени хора. Тя е живото променеща. Териториално, нациите, обстановката, политиката, всичко. Словото на, Господа има сила. И тези скелети започнаха да стават и да се обличат с меса, да порастват жили под тях и става нещо, нещо невероятно. Пророка стоеше там и гледаше как Бог действа чрез него, нали? И тогава Бог му каза, сега пророкой за духа, защото не ми трябват само бездушни скелети. Трябва да ми е хора, които са е изпълнени с духа. Духовно възстановяване на Израел и духовно благословение, духовно съживление на Божиите хора. И той започна да говори и да пророкува за духа. Бог му каза, не спирай докато това стане. Защото когато говориш Слово, непременно след това трябва да дори и духа. И наистина тези хора вече имаха дух. Имаме подобна ситуация, както казах в, в Новия завет, когато Петър беше предизвикан да служи на Корнилий И вие си спомняте тази история. Свърх Бог се откри чрез един ангел на този стотник. Стотника из, Корнилий изпрати хора да извикат апостол Петър. Петър отиде там и беше доста объркан, защото трябваше да служи на езичници и това влезе в противоречие с еврейския му происход и с мнението на църквата тогава, обаче беше покорен на, на, Божия глас и започна да говори слово. Говореше слово и когато говореше слово, и изведнъж духа дори върху тези хора, нали? И изведнъж дълг ги изпълни. И той беше очурен. Как може да стане това, нали? И наистина, Библията казва, той призна, че Бог е Бог не само на Израил, но и на всички останали. Говорише Слово и след това дойде духа. Този порядък винаги се повтаря навсякъде. Видението на Езекиил ни, ни дава една от картините на Словото Божие, ни дава други десетки картини. Как стана твоето новораждане? Чуй Словото, и когато чуй Словото, пред това Слово се звяра, Божия Дух, заживява в Тебе, веднага се настани там и стана това, което Словото Божие нарича ново раждане. Амин. Духа Ива, каза Исус, както вятъра, не го знаеш къде идва, къде отива, но виждаш резултата Му, промяната, която става в тебе. И така, Езекиил прокул първо говореше Слово и след това доли Духа и накрая тези скелети станаха и започнаха да се движат. Библията каза твърде голяма армия. Защо мислите и използва тази дума твърде голяма армия? Той ни каза една паплач, някаква група хора, която се движат напред-назад. Не, твърде голяма армия. И така оприличава на някои места Бог оприличава църквата си на армия. Амин. Съзнанието ни или начина по който мислим за, за църквата на Господ Исус Христос, не само ни вяста Христо, но и войска се знамена. Армия, защото те е изпратени тука да воюват. И, и, духовното воюване е нещо невероятно, защото има така сила такава така власт върху този свят. Една твърде голяма войска. И Божието Слово се изпълни. Пророка беше употребен за Божия слава и извърши това, което Бог искаше от него. В предната глава, аз започнах 37-а езика, в 36-та глава е, е показано предварително резултата на това, което ще стане след пророчеството на Езекил. Езекил 36-35 пише така и ще казват тая земя, която бе запустяла, стана като Едемска градина и за постелите, опустошени и разорени градове се укрепиха и населиха. Амин. Това е резултата от пророчеството. Слава да бъде на Господ. Виж как Бог ни открива по своя начин, въпреки старозаветни картини, неща, които са станали при толкова хиляди години, ни, ни разкрива намерението си, дори и лично за нас. Както казах в начало, пророчествата са да, те са буквално, те са свързани с тези, като четат пророчествата. И сега не може да се поставим на място на пророк Езекил и да кажем, Господи, това, което виждаме е ужасно. Долина пълна с мъртвешки кости. Дома ми е разсипан. Децата ми не ги знам къде са. Имам проблеми. Или там, където съм. Виждам толкова ужасни неща. Дори по като хора, виждам толкова мъртвешки кости, нали, казано а, относително. Но Бог ни е, ни е извикал и ни е призвал точно за това, за да може да ни употреби за славата си. Кое е нашето мъртво поле, понякога самите ние сме това поле, нали, нуждаем се от съживяване, как да стане това? Има две неща. Словото и духа, духа и словото. Словото и духа, духа и словото. Пълни себе си се с Божието слово и святият дух ще започне да работи. Всички тези източници на благословение са свързани с Божиите думи, но Божия работник е святият дух в нас и той извършва всичко това. Това мъртво поле може да бъде семейството ни там, където живеем, но ние не трябва да забравим всеки ден да изповяраме Божието Слово с власт и разбира се, духът му ще и ще започне да се всичко. Слава на Неговото име. Това се отнася за всяко Божие дете. Така че, ако днеска Бог ни предизвиква и ни, ни показва определени неща и ти си казваш, Господи, възможно ли е да бъде толкова ужасно, Той има преди точно това ти си човека, който можеш да промениш нещата. И ние понякога се мислим, че някой друг трябва да дойде да свърши тази работа, нали? И пророка беше там и си казаше, сигурно нека небесните същества, нека Божите ангели да задействат, обаче Бог му каза, човешки, си не човешки, ти си тук за тая работа. Амин. Слава на Него. Така че тая сутрин Бог не произвика. Там, където сме, да превърнем тази мъртва долина в място на благословени извори. И аз не говоря за някакви неща в бъдещето, говоря точно за тая реалност, в която живееме. Слава да бъде на него. Така затворим очи, да наведем глави и да прекараме само малко време в молитва, като да дадем възможност на Божия дух, както тогава на пророк Изекил да, да ни покаже това, което трябва да да бъде променено или това, което Бог иска чрез нас да промени. Аладия! Отче, ние се молим, отвори духовните ни очи, отвори, Господи, духовните ни възприятия, да видим тая реалност, да видим нуждата и както тогава каза на пророка, какво виждаш, така попитай и нас да в този момент какво виждаме. И ние знаем, Господи, че ти имаш цел, и Твоята милост не е престанала и Ти си готов да промени всичко чрез нас. Дай ни тая смелост да говориме Твоите думи и Твоето Слово. Дай ни тая сила, Господи, да стоим с Твой Дух и да видим с очите си как тази мрачна долина се променя. Дали това е семейството ни или място, където работим, живеем, това няма значение. Ти молиш, Господи, да ни използваш за слава на името си. Благословен да бъдеш. Алелуя. Аз се моля, татко, за духовна смело, за всяко дете, да издига твоето име и да изповяда твоето слово, защото то е вечно живо, то е непроменимо. Само то, Господи, може да бъде използвано от тебе, за да донесе живот. Това ние няма да се срамуваме от твоите думи, но ще ги изповядаме с сила и власт там, където има нужда от това. И знаем, Господи, че ти можеш да промениш всяка ситуация. Молим се в Името на Исус. Аледия! Амин и амин. Нека ще изправим сега и ще завършим с а, една песен на благодарност от Господа. И аз искам да ви насърча. Вие сте инструмент в ръката на Господа и Бог може да използва всеки един от нас за слава на Името си и за промяната. Защото... Той е същия Господ, който тогава говори на Езекиил, който използва пророк Изекил, същия Господ, който днес използва църквата си. Аладия! it Stop. Yeah. Yeah. Би, приятели. Ако днес сте били докоснати от Словото на Бог и решавате да продължите живота си следвайки Исус Христос, вие сте направили най-важният избор. Исус каза, че небето се радва, когато един грешник се покае. Ако сте отварна, бихме се радвали да станете част от нашата Евангелска перисятна църква, която скоро ще празнува 100 години от основаването си. И ние като вас сме били далеч от Исус. Търсиш истината, докато той ни срещна и промени живота ни. Помнете, че Бог ви обича и за това желая да ви направи част от своята невяста – църквата. Очакваме ви всяка неделя на болеварът Сливница, 48, в нашата сграда. Ако имате нужда от спешна молитва или съвет, не се поколебайте да позвоните на телефона, който се изписва на екрана. Бог да бъде с вас!